Да, хайде давай. И така, сега ще видите моя мъж тук в тази нажежена атмосфера. Отбора е нов, но ще има голям прогрес. Ето, виждате. Още им липсват май тениски с номера. Ето го моя атлет там скача. Нещо се разправят тук. Мисля, че добре им се получава, де. Може да видите всички нюанси на дъгата. Оранжево, зелено. Синьо и розово липсва. Не ме биваше по тези мероприятия, но вече започвам да ходя на мачове. Има доста комари тук. Вечер и лятото няма как. Държа това да се впише в дневника. Ето го отляво Роман. Доста е пъргав днес. Въпреки дългата разходка по Витошка. Мисля, че им трябва на момчетата някаква мотивация. Може би едни мажоретки с къси поли щяха малко да ги разведрят. Дали вкараха гол? Да. Чакаме и едно ново попълнение в отбора, но този път нямаше маратонки. Вкараха гол току-що. Видяхте ли? Кажи ни как се чувстваш след матча, какво е чувството? Гледам, много си изпотен, много си задъхан, много си изморен. Много съм изморен, това е чувството след матча. Много голове вкарахте, в началото тръгна малко по-така. Не, по-добре тръгна, накрая ни биха с много, обаче шанс, другия път ние ще спечелим. А какво е чувството да губиш? То да печелиш е ясно какво е, аз мога да кажа. Понеже не съм свикнал да губя, затова излъгахме другия отбор, че резултатът е равен. Значи в нашето семейство ще действаме с лъжи. Не сме загубили, това е. Абсолютно. Печелиме. Ами мисля от тук нататък по-често да почна да ви снимам, а ти така се отличаваш от всичките, както всеки път. Нарочно ли избра тази фанелка? Не, тази фанелка си намерих в сака. Според мен обичаш така да се подчертаваш фигурата. Добре, другия път ще попитам и други са от отбора. И на другите, това специално момче. Другия път обещавам. И на капитана другия път. Да, абсолютно. Добре, това беше от нас. Благодарим.